Намираме се в апартамент, който е много изискан, много луксозен и красив. И сега ще ви демонстрирам първо нещата от антрето. Тук съм приспособила шкаф с пробутон, който е с колона, с телевизия. И тя се обслужва между редовете за обувки. Всъщност тук ще използваме за обувки и чанти основно. Докато съседните два шкафа, те са приспособени за бойлер, пръкснокачка. Тук има за дрехи, лифтлост. Мокрото помещение е комбинирано тук. Както се вижда, всичко е с дървена лампелия и трите шкафа абсолютно не може да се види къде е всяка една вратичка. Много добре изградено пространство.